Забавлявате ли се? Тъй като някои хора вече започнаха да си тръгват, има една голяма молба от страна на Столична дирекция на вътрешните работи. Молят, когато си тръгвате, да приберете всички отличителни знаци на прайда, знаменцата и да по възможност да си тръгвате на групи или с градския транспорт в места, които не са пусти. Благодаря ви, Елза. Безопасността преди всичко. Винаги слагам спирала преди секс. Да, страхотно предупреждение. Значи сега ще ходят на групи, за да ни бият по рейсовете. Мирните, обичливи гейчета. Пусто съм висока. И съм и оправа. Мамата съм си тракала аз. Искам да ви кажа едно послание от една много скъпа за мен жена, моята майка. Тя като разбра, че идвам към София и вика, на Прайд ли отиваш? Викам да. Добре, браво!